Здравейте, YouTube! Аз съм L51 и ще покажа един трик, с който може да спрете компютъра на някой приятел или враг. Първо натискате десен бутон на мишката, натискате нов пряк път, това. След това тук виждате shut down, място -r, място -t. И отново място и пишете след колко секунди искате, например, да му се спре компютъра. Например, напиша 60 за една минута. След това натискате Next. Това е името, как искате, например, аз ще напиша Minecraft-clip. Така е името. След това натискате Finish. Натискате десен бутон. Това. Change icon. Окей. И сега избирате на каквато ви е темата. Един момент. На каквато ви е темата, на такава икона. Например, аз сега ще го направя на клип. Това. След това натискате OK. Apple и OK. Сега ще пробвам на някой враг да го изпратя. Сега ще се... Това как му бъде? Да. Да. Някой, който е на линия. Първо го питам дали е тук. Сега. Ще ви виж и един и гласа. Ако вие го отворите, не знам кой ще стане, ама и на ваши филици. Ето. Тя не знам кой ще стане. Изненадирано ще стане изненадирано. Следно го пращам, не само нещо. Yes! Компютъра му падна. Не му е паднало, просто му се изключи. Това е ефектът, след 60 секунди му се изключва компютъра. Сега го откажа. Да, отказваме. Така. Аз го трия, защото си имам два. Но искам да вижда дали стане нали. Аз един път като го отворих, така стресирах, че си изключих сам компа. Викам, че не стане. Супер.
измина. Надявам се ви е харесало, но не знам какво да кажа. Чао!